всяка година на тази дата общите словата са едни и същи, но все пак какво можете да кажете? Ами какво, освен да се преклониме пред тези двама гениални футболисти, за съжаление те вече не са сред нас. Единствено те могат да ни бъдат пример в живота и като личности, и като футболисти.